Big Mama Scandal, една страхотна рок група. Не сте ни гостували момчета Иво, Коце и Иванка. Иванка, че ти имен ден. Мерси. И аз, и аз. Иво, къде се буташ това група? Ти къде се става половин? Да. Да, още веднъж на Иво, Ивелин, Ивайло. Ивайло, да. Макар, че Нойзи отрича да има. Така ли? Твой приятел, да. Ивайло Нойзи Сътков. Той е специален. Дени не го устройва да има имен ден. Да. Честито. Сте живи и здрави. Мерси. И на всички слушатели на Дарик. Точно така. За много години, момчета. Първият ми въпрос е към тримата. Как мина 2020 за вас? Как се разделихте с нея? Имахте ли участие? Разбити ли сте? Фалирали ли сте? От всичко По-добре всеки да каже. Аз мисля, че не сме така проклинали, както някои хора във Фейсбук, нали, да се махат, да такова. Нямахме участие, беше спокойно вкъщи, другите са били със семействата. Добре, не само за нова година, имам предвид за ноември, декември, много силни години, много силни месеци. Силни месеци, аз съм Иво, успях да отида до Англия и до Холандия за няколко месеца, там с музика, и се върнах някъде към средата на ноември. Това беше за миналата година. Това пеша, защото никой не лети, или не? Летяхме. А, летяхме. Да. Добре, в твоята разносметка, Ивчо? Иване. Иване, да. За 2020. Ами, аз работех на един голф клуб. И ламен така с китарката. Аха, леко вечер. Леко вечер. Да. Коце? Така че справихме се, хора. Ими, аз още взето почивах тази година от към музика. Но пък имахме време да подготвим така от нови албум. Песната, която по-късно ще чуят за новия сингъл. Да, ще чуем. На бандата, и мисля, че вървиме напред. Момчета, създавате групата през 91-а, което означава, че тази година празнувате 30-я си рожден ден. Как ще го отбележите, ако условията разрешават? Ники като Rolling Stones. Те не отбелязват. Няма такова нещо. Ти ги знаеш. Там няма спиране. Кит Ричард казва, човек се отказва само когато умре. И ние така мислиме да не правим някакви юбилеи. Ами продължаваме. Добре. През 93-та MTV прави 25-минутен филм за вашата банда. Как изглежда във филма тогава 2-годишната Big Mama Scandal? Кои да припомним, кои бяха? Илен беше, помня, колегата ви, журналист. Значи, тогава бяха Мъро, Стефан, да, Мъро. Иван, Коци свири на барабаните на тази песен. И Нойзи. Нойзи беше. Нойзи в хора. Нойзи пее в хора. Да, да, с мен. Там на парчето. Парчето е записано във второ тон студио. Снимано е във второ тон студио. И всъщност 25-минутният филм не беше за бандата, а беше 25-минутен филм за едно предаване Какафония. Където излъчиха три клипа. Ще основно предаване. Да. С класация. Първите три места в класацията бяха Дони Мълчил на първо място, на второ беше Big Mama Scandal, на трето беше Васко Теслат, AVMC. Да. Тези три клипа са първите три български песни, които са излъчени по MTV. И в този 25-минутен филм той беше за самото предаване и за музиката, която... Променили ли се вашия стил и вкус за музика през годините? Вкус, може би, не точно. Общо взето ние следваме една линия, като естествено има някакво развитие, така тенденции, малко или много сме всеки повлиян по някакъв начин от музиката, която ни заобикаля в годините, но като цяло си следваме това, което ни отвътре ни идва. Да, ние сме в рок така стилистиката предимно. Добре, да, по-рок. Гледаме да сме в... Да, защото какво значи модерно? Добре. Това, че няма тил, не значи, че е модерно. Добре. Така мисля. Сега, по-сериозни въпроси да задавам или по... Каквото ти дойде. Добре? Да. Към Коцето и към Иван, кога ще си намерите певец? Така, първо да си намерите пианист. Издадени албуми и награди. Да, първо пианист. Издадени албуми и награди. Да, издадени албуми и награди. Кой ще отговаря на този въпрос за 50 000 лева? Добре, ами издадени албуми имаме, няколко диска издадени, много касетки на времето преди дисковете. Три песни излезнаха в Америка с Paris Records.
Байю, албума, който едноименния, същата песен излезе и в, в компилация с американски банди, с едно списание музикално в Англия и в Германия. Значи Байю е издаден от там. Също. Супер. Сега има нов албум, който продуцирам и се надявам да стигне до... Иво, какво ви носи? Каква е работа с канадския промоутер? Как се произнася правилно? Абака? Абак. Абака. Абак. Американския лейбъл, Перис, който ти го спомена, Рекърдс, английския промоутер, Two Sides Moon Promotions. Two Sides Moon Promotions. Да, какво, какво ви дава всичко това? Наистина, струва ли си, че... Да, гадаличка на самочувствието ли е просто, или да кажем и финанси? Значи, тия долу трите бентлита, ваши ли са, с които дойдохте? Само, две за само червеното и бялото. Ага, добре, да. Тръпто е моето. Другото е твоето. Синьото дет минава. Четвърти модел дет минава към Хаджи Димитър. Стирантите е моето. Да. А Бака всъщност е канадска музикална агенция, която ни представяше година и половина по различни форуми в Германия, в Холандия, в Штатите и в Канада, в Венкова. Сега всяка една банда, особено тогава, когато ставаше въпрос за 2009 година, предполагам, музикалният бизнес беше на едно съвсем друго ниво, доста по-добро в момента. Така че... Това панацея ли е? Разковничи ли е? Много млади, малко след ваше дойде една съвсем млада певица, да. Лира, която сигурно иска да има канадски продуцент или американски. Това е много добре. Всички искат. Така. Да. А ние може да разкажем на някаква статална. То, ето, кажи. Това, разказвам. Кое е окей, кое не е окей? Къде сте яли дървото, къде пък са ви помагали? Да. Значи, при всички положения е окей. При всички положения, това са много по-развити държави. Ти знаеш, Англия, Америка, Канада. При тях всичко е на много по-високо ниво. Информацията, която ние придобихме и ротациите, които подсигуриха Two Side Moon Promotions, това е Ники Балдриан, интервютата в WebZini, имахме доста ротации в Европа и в Южна Америка, благодарение на тази агенция. Браво. Значи плюсовете са много. Сега, въпросът е, че така, бих ти отговорил... Един въпрос от професионалист, да. Водещия. Плащахте ли на АБК? Задължително имаш такса, която се плаща годишно. Да. И те са длъжни вече да пускат вашите парчета, където няма... могат, както могат. Ами... Да. Да, няма безплатен обяд, както знаем. Питам. В белия свят е така. Всичко е с пари. Но това не означава, че има едно условие. И те трябва да те харесат. Иначе да. Няма да... Иначе няма да работи. Не, просто плати си и ние ще те пуснем, защото... Значи, Ники Балдрин е промоутър на Дейвид Ли Рот в Англия. Той се свърза с нас. Вие им плащате такса. Да кажем, имат такса. За... Но те не годишни. Плащат за ваша ротация. Не. На Тари Крабио, на ММ, на Хикс, на игра. Не, да кажа само как работи. Да. Сключваме договор, който примерно не е на месечна такса, той е година и половина. Договорите с Абака и с Two Side Moon Promotions бяха по година и половина. Two Side Moon се свързаха с нас, след като издавахме първата песен с Paris Records в, в Хюстън. Те предложиха да работи с нас, казаха ни какви са условията, платихме такса, която е за година и половина, и те започнаха да работят за нас. Като примерно получавам информация по имейл или през там другите, през Фейсбук тогава. Днеска прозвуча ваша песен. Имаме, изпрати ми еди какво си, имаме еди кога си излъчване, еди кога си, или те ти изпращат, примерно, този WebZine издаде за новия албум рецензия. Ето я. Да. Затова, ето, нали, той просто започва да работи за тебе и да те информира какво е направил. Имахме разговори с един много голям продуцент в Лос-Анджелес, няма да казвам името, който ни поиска 18 000 долара преди да заминем за Америка вече 2011 година, и ние нямахме възможност да работиме с него. Той работеше за компанията, която издава Lady Gaga. И така, по-нататък. Big Mama, другата седмица ще подпишем. Другата, добре. Котото, Иван и Иво са ни на гости. Момчета, какви са разликите между албума Out of the Road 91 и предстоящи да излезе? Mind and Soul? Soul. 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 Soul, не Soul. Soul. Mind and Soul. Mind and Soul. And Soul. Soul ми харесва повече. Soul, да. Soul. Сак. Сол. Който предстои да излезе. Да. Ами, това е в един друг времеви час. Казвам, има деца. Да.
Ами, много голяма разлика първо в годините в сега Out of the Road. Out of the Road е сборен албум с други банди. Ние имаме страшно много компилации. Сега нови албуми сме само ние, както и предишния, който сме представили при теб, By You. Да. Има много голяма разлика в звученето, иначе в стилово отношение пак сме ние, което е хубаво, значи да запазиш лице. Предлагам да чуеме Wake Me от новия предстоящ албум Mind and Soul. Какво трябва да очакват слушателите на Дарик Радио сега? Нека всеки да го представи с по няколко думи. Ванка? Ами аз се надявам тази година, по случай 30 години на Big Mama Scandal, или 31. Аз не мога да броя до толкова. Да, да, ама не, аз поне си го пожелавам да когато издадем започнахте, албума. Кои други започнахте? Поне да издадем албума. Кои са от вашето поколение? Киромания, Babyface, да, да. Огнен звук. БТР. Което надали някой ги помни вече, Огнен звук. Но ние ги помним, ще ги запомним с добро. Да. Е, сигурно ги помниш. Да. Добре. Ами, значи вие сте удържали. Много от тези групи ги няма, нито Пиромания, нито. Тъмно бяха още. Дори с Noisy ние свирихме. G-String, групата Wagner. Wagner, добре, да пускаме Awake Me. Новия сингъл. Yeah. Новия сингъл на Big Mama Scandal. Те ми гостуват сега. Наживо са в Дарик. I'm wishing I'm